Пергола, модел Лихтенщайн е най-технологичният продукт без твърд покрив, който може да се ползва във всички области и при всякакви метеорологични условия. Рамката е от алуминий, а покрива от оцветен полиестер. Една от най-значимите особености на тази система е, че след като се инсталира, не се изискват допълнителни профили, ако имате желание да се затвори отстрани. Платното работи над гредите, а не под тях и в случай на дъжд и сняг, отводняването става чрез канали отдолу. Системата с подвижен покрив е от материал на ПВЦ основа, с 780 грама на квадрат, подсилена и затъмнена посредством 3 слоя. Важна характеристика на тази система е удобството, да работи с вградено и прибиращо се с покрива осветление. Изваждането и прибирането на покрива става чрез дистанционно управляван мотор. Традиционните системи за ТНТ са предназначени само, за да предпазват от слънцето. Днес, тази особена функция не е достатъчна. Кераглас предлага 6 модела пергола Лихтенщайн, подходяща за кафенета, хотели, градини и балкони или с функция на регулируема сянка за защита от дъжд и сняг. Продукта притежава широк спектър от приложения.